throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah, twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Готов ли си? Да. Давай. Само да ви кажа, че ти го губим. Колкото и да съм добър. Брат, те бият по толкова много живот. Айде, GG. Аз убих един. Добре, даже и зомбита има тука. Взех Life Essence. Ба, кой го стреля, бе? Мен не мога ма оцеля. Фак, аз бягам, не, бягай. Те сега могат да излизат, бе. Фак. Те се убиват сами, бе. То гънара ще ме уби. Всичките няйта ми са там. Не сме подготвени просто, те са full iron. Има преследват. Гадно, че може да телепорта на долни място. Сега ще го направя. Ама фък. Още ли ме виждат? What the fuck, те какъв рейндж имат, бе? Не знам. Сега секунда. И да намеря крипър. И той да гръмни. Не гръмна. Бягам с всички сили. Аз пробвам с всички сили. Фък, има зомбита и всякакви неща. Много бързо стане нощ. Миналия епизод половината беше ден, тъй че... Тъй. Фък. Какво ти става, бе? Тъй. Не, аз викам, че, нали като... Тъй, готово, телепортирай се до мен. Тъй. Аз говоря за нещо друго, нали? Да мога да се телепортна до чекпоинта, който съм сетнал. Чай сега. Sensitivity... Тъй. Всякакво ще правим сайта ми, ти ни. Да отидем до честа или ти вече си го взел? Не съм те излязоха и почнаха ма гонят като луди. Има меч, който почти е мъртъв. ...28 durability има. Идеално. Бързо бягай, да ходим да съмъчим. Някой ма стреля от някъде. Аз пък откъде напрекарах. Има злато там гори. Ето PvP е disabled, тъйчи. Няма никой от тях. Олеле. Джеронимо! Фък. Толкова близо бягах. Трябва да се засилиш много. Виждам ги, фък. Го е там един, виждаш ли го? Не. Отдясно на теб, ляво де. Сладката. Това вече го видях. Тук колко лодки има. Да, то само от тях взима една. Ние на нея трябва да изчупим спаунарите. Чай се. This is impossible. Не possible ама... Трябва да... Чай сега. Аз мога пак да ръчно да отида си взема айтъмите и кирката и да почна да чупя спаунерите. И те лодки. То вътре няма никой от тях, бе. Ти спаунерите се махат, като се спаунат по един път. Да. Ти го ли знаеш ли? Не, дай бързо, рейд. Тук в тази стая пълна с TNT. Поза мен. Които не мога да се взема, защото е лагнал сервера. Не е лагнал, ти отли си този скелет, че ме уби.
Аре бе, тези скелети, що сте толкова опи, бе? Някой не е лагнал, на мен ми лагна. Абе, да. Не мога да се взема айтемите. Пак съм от тях. Излез от сървъра и влез. Фак, не, аз трябва да ида да си направя нов меч. Тук съм. Да, Там бе, съм виждам. Отвънка. Да. Ой, Фак! Добре, бе. Помощ, помощ, помощ. Чакай. Трябва да вляза вътре. Васко и Ила, моля те, само ми помогни. Тя си взема меча. Добре, като го вземеш, Ила. Да, бе. Аре бе, от две страни едно зомби. Ето, виждам го. Добре, че меча е там. Аре бе, брат. 2 на 1 съм, аз съм с дърт. Сега съм добре. Аре бе, човек, 3 на 1 съм. Те мен ще ме убият, брат. Добре, къде си? Оф, човек, много си зле, честно. Изкарам от себе. Изкарата, Иго, сега какво стреляш? Да, ги убих с ръце, брат. Сега влизам, чай, че ми крашна Майнкрафт. Идеално. Най-тъпото нещо, което може да се стане в Майнкрафт. Аре пък ти умирай, бе. Той зомби ще го преследвам и ще го убия. Тъй убих го. Хуф, хора, това не е лесна работа. Тъй. Къбълстоун, 5 меча си правя. 4. Да има, защото винаги свършват. Аз имам ядене, бе. Влизам се. Аре, бе. Влизане. Вой. Тъй, тук има ли... Тук няма... Той вече няма спаунъри, бе. На сърце и половина съм. Лол. Не знам как стана. Тук... Крипър ли е гръмна или какво, защото? Аз не те знам къде си. Горе там. То факт нещо ме стреля. А, скелет. Тук що няма често... А, има, ей ги. не Ба, намерих колко често. храна. Къде има често? Горе, най-отгоре. Аз съм там. Брат. Брат, Златен меч с Fire Aspect 2. Не, тук не трябва да идваш горе, не отгоре. Има пират капитан, който е на... О, с да, 500 той... HP. То знаеш колко неща друго. Ти отли сега си имам най-яките айтеми на света вече. На мен ли го казваш ти? Да. Така... Имам за теб Iron меча с нокбак. Хаха, не ми трябва нищо от тия работи. Само ако видиш аз към неща имам с... Ако ми Сега кажеш ти- къде си... Най-отгоре. Най-отгоре. Добре, идвам. Че той този пират го няма, бе. Ами да, падна на място. Ама ти си най-отгоре. Ту? Виждам те, да. Взе ли всичко от Са тези горе, честове? са горе. Да, и качи се горе да видиш какво. Я. Целлол. И ти също. О, бро. То кораб вече е наш. То фък. Аз съм новия капитан. Ей. Виж, искаш ли айтем? Ето, сега ще там. Фърле. Аз нямам много място, ама... Всичко е за теб. Те... Ето и... Не, ти ще за мен. Нямаш място. Ето и същото, искаш ли го? Кое? Не. Така... Дана, ще се опитаме ли да го убим или не? Той къде е? Ами Той е там дроп файтър. долу падна. Ми... Ай.
What? Какъвто умер за мука. Ти ми го дади. Ето, Арамбик тук къде? ето, ето А. долу. Чай. Тук долу знам къде е. Его да. Аз ще го оцеля чай. Аз му правя само 6 дамидж, бе. What? Той си пуска двойник. Тъй Окей, той е невидим. става и невидим. Би го доклад си нямаш щитата и най-много дамидж му взимаш. Да, знам. Убих двойника. И втория. Еди. Той даже се телепортира зад нас. Дай, фък. На мен оръжието ми се щупи, бе. The fuck? Фък. Чай си взема. Ето това меш, защото това големия не искам да ми свършва. Та флип. На малко е, дай, бой. Гледай само да ни падне във водата. Айде, мече ми свърши. За теб. Критикал. Фък, аз паднах долу. Нямам кирка. Чай се телепортирам до теб. Той ли падна долу, бе? Колко диаманта ти даде? 4 май. Аз имам оръжието. Дай, ти ми. Не, той е за мен. Сколко ти там. Те сините ги запази, бе. Внимавай. Ето ти се изтощи. Ето ми сега изтощи. И моя Джек. Мама, това се чу. Чай сега. Събирам малко TNT-та. Може би това ще е сега. Да, това ще е за втори епизод, малко по-кратък, но беше по-интересен. И да, благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия епизод. Чао!